Вики, това ти ли си? Не. А кое? Бъдещата жена на Хари Стайлс. Ужас! Боли ме хуя За тебе и тебе! Вижте, Колко имам яко го бузата като показва. намира. Омага, много яко. Имам бузата като намира. Ще направя, че съм го чула. Много яко показва 7% се кефа. Боли ме кора за тебе и тебе. Моя е по-финен. Не знаете, аз не съм Зизи. Тя е майка ми! Мирунке! Какво правиш, маме? Боли ме кура за тебе и тебе. Ое! Гледайте нещо са. Една секунда. Така. Тук можеш да записваш колко ти искаш. Да, това е много яко. Дядо Мраз! Аре. Само леко. Брат, ти какво правиш, бе? Умрел старчок. Брат, ти какво правиш, бе? Умрел старчок. Я си го начукам. Ха. Много поздрави на Дани. Поздрави на Дани. Дани! Дани. Бе, какво за него, бе? Много бе. Няма да говориш нищо за него, бе. Ай, мъквай да старчок. Мокри да старчок. Сипе се навън. Гледайте сега как ще го оцели една снежна топка. Гледайте сега. О, е. О, е. Сега ще го нахраним малко. Ева права на този. Здраво, я. Бати, тъпанара.